При нас всичко, което правим, го правим с много сърце и душа. Нашия бизнес е изключително гъвкав. Ежедневно си казваме, че има смисъл. И да спомагаме и на цялата местна общност също да се развива. Чудесно, че правите този мост между образованието и реалната реализация. Каквото и да се захванат, трябва да знаят на къде отиват и какво искат да постигнат. Бизнес възможностите в Стара Загора са повече, отколкото често си представяме. И Work in Стара Загора го доказва за поредна година. Събитие, обединяващо хората, компаниите, идеите, които движат развитието на региона. В поредица от епизоди ще разговаряме с представители на различни компании, за да надникнем заедно какво стои зад името и логото. Как работят, каква среда създават и какви кандидати търсят в екипите си. Има компании, които не просто произвеждат продукт, а създават история. Днес в подкаста на Work in Стара Загора ще ви срещнем с Domain Menada, компания с 120 годишна история в производството на вино и високоалкохолни напитки. Познаваме я чрез брандове като Черга, Менада, Собиески и още редица марки, които присъстват както на българския, така и на международните пазари. За тази традиция стоят около 200 професионалисти, ангажирани в различни направления от производство, технологичен процес до маркетинг и търговия. Днес ще си говорим за това как се съчетава историята с модерното производство, как се развива толкова мащабна организация и какви възможности предлага компанията днес за развитие. Казваме добре дошли на Нели Колева, менеджер човешки ресурси в Domain Menada. Здравейте! Добре сте ни дошли на гости в нашото студио. Познаваме добре бранда, но можете ли ни разкажете нещо повече, нещо, което може би аудиторията ни не знае за Domain Menada? Преди всичко много благодаря за поканата и за тази възможност за четвърта поредна година Domain Menada да участва в Work in Стара Загора. За това какво хората не знаят, да, ви благодаря, представихте много, много добре какво правим ние, но може би хората не знаят как го правим. Защото при нас всичко, което правим, го правим с много сърце и душа. Влагаме страшно много в това, което правим. И всеки от нас дава своя принос, дава най-доброто от себе си. Даваме много да пазим традициите си. И най-вече държим да си пазим екипния дух. Това е много важно за нас. Като менеджер човешки ресурси, предполагам, че се срещате ежедневно с много кандидати, които искат да бъдат част от екипа на Domain Menada, но кажете ни какви са отворените позиции в момента или какви хора като профил дори активно търсите? Нашия бизнес е изключително гъвкав и динамичен. Предлагаме възможности както за хора с опит, така и за хора, които са напълно начинаещи. И затова пък каня всички, които имат интерес. Заповядайте на нашия щанд в Work in Стара Загора. Там с голяма радост и аз и моите колеги ще разкажем повече за всички възможности при нас. Чудесно е, че имате и такива позиции, които са за хора като мен, които са любители на виното, например, но биха искали да се развиват такава голяма компания. Кое е нещото, което всъщност ви дава знак, че един човек би имал потенциала да се развива във вашата компания? Има ли нещо, което е отличително? По-скоро начина на мислене. Винаги, когато се срещаме с кандидати, важно е за нас да видим начина на мислене и желанието за развитие. Защото опита не винаги е важен, но е важно човек да има нагласата за развитие, за растеж и тогава вече успеха не закъснява. Винаги така, нещата се случват много по-леко, когато човек има нагласата за това. Чудесно. Какво ви задържа и ви развива именно тук в Стара Загора? И като компания, и може и отличен опит всъщност да споделите като личност? В Стара Загора всъщност ние се чувстваме много свързани и с мястото, и с хората. И ние развиваме бизнеса си, да, но много важно за нас е, освен да развиваме бизнеса си, и да спомагаме и на цялата местна общност също да се развива. И това е причината вече 10 поредни години да организираме нашия благотворителен грозотбер. Не знам дали сте чували. Да, това е много уникално, много вълнуващо преживяване. Всяка година, по време на грозотберната ни кампания, се събираме колеги, семейства, приятели, партньори, всички, които имат желание и имаме една обща цел да помагаме заедно.
Всяка година запрятаме ръкави, берем грозде в един ден, който си изберем и подкрепяме кауза, която задължително е свързана с Стара Загора и региона. И този благотворителен гроздобер през годините ни даде възможност да реализираме много така значими за местната общност каузи. Бих изборила само някои от тях, като дарихме ковиоз в окръжна болница, мобилен рентген в белодробното отделение на окръжна болница, подкрепихме Сдружение Самаряни, подкрепихме изграждането на зелена класна стая в зоопарка. Какво още? Закупихме автомобил и специална проходилка за дневния център за деца с специални потребности и още много други. И продължаваме смело в тази посока. В този случай до някъде ми отговаряте и на следващия въпрос, който е в какъв момент сте си казали, че това, което правите, има смисъл и вие го доказвате с такъв тип инициативи. Категорично. Ежедневно си доказваме, че има смисъл. Чудесно е, че такава компания прави нещо за общността като цяло. Сега ние си поговорихме доста позитивни и хубави неща, но има ли така предизвикателства, пък с които се сблъсквате като работодател в днешно време, като липса на кадри или нещо друго? Така е. Това е нещо, което и други колеги са ми споделяли, че срещат като затруднение. Това е липсата на добре подготвени технически специалисти. И начинът, по който така се справяме с това предизвикателство е да търсим алтернативни начини. Да привлечем, да развиваме млади хора. И сме насочили усилия в това да изградим по-дългосрочни отношения с образователни институции. Изключително добре работим с професионалната гимназия по ветеринарна медицина. С тях реализираме много проекти и учебни стажове за учениците, които са от специалност технология на храни и напитки. Отделно от това имаме чудесна комуникация с университета по технология на храни в Пловдив. Също техни студенти всяка година провеждат учебния си стаж в домен Менада по време на гроздоберната кампания. И това също е нещо, което наистина дългосрочно имаме идеята да развиваме и планираме все повече такива инициативи. Чудесно, че правите този мост между образованието и реалната реализация. Вие за поредна година всъщност подкрепяте Working Stars Разгора, участвате активно. Вече 4-то издание. Какво бихте ни споделили като очаквания за тази годишното издание? Аз смятам, че Working Stars Загора съвсем заслужено се превърна в едно от най-важните събития през годината, въобще, които се случват. И очакванията ми са, че това ще продължи, ще се надгради това, което е постигнато до момента. И очаквам все повече кандидати, които да търсят и да намират реални възможности, и то в нашия град. Чудесно. Сега сме подготвили едни бързи близ въпроси, на които така да ми отговорите чисто асоциативно първото нещо, което така ви идва на ум. Опитен специалист или мотивиран стажант? И двете. И двете. Офис, хибридно или изцяло дистанционно? Хибридно. Хибридно. Малък екип или голяма организация? Бих казала силен екип. Фейсбук, Инстаграм или ТикТок? Директен контакт. Чудесно. Едно качество, без което човек няма шанс при вас? Позитивно отношение. Кое най-бързо ви отказва от един кандидат? Липсата на позитивно отношение. Сигурност. Технически или пък комуникационни умения са важни в домен Менада? И двете. Двете. А работа с ясни инструкции или пък свобода на действие? И двете бих казала. И сега като HR експерт и като човек, който вече е изградил кариерата си, можете ли да дадете един съвет на нашата аудитория, на хората, които биха могли да дойдат при вас на интервю или да се срещат с вас на Working Stars Загора, да им дадете съвет, кое е нещо, което е важно, за да се представят добре или изобщо нещо, което би могло да бъде ценно за тяхното кариерно развитие? Най-вече да бъдат себе си. Да не спират, да бъдат себе си, да не спират и да знаят, че успехът не идва от днес за утре. Трябва много труд, постоянство, отдаденост
Но пък крайният резултат винаги се служава. Каквото и да се захванат, трябва да знаят на къде отиват и какво искат да постигнат. Чудесно и много мотивиращо. Така ми изглеждат един много позитивен, усмихнат екип на Домейн Менада. Така приветствам хората да дойдат да се запознаят с вас и на щанда. Много ви благодаря за днешното участие и пожелавам успех и за напред. Аз също много благодаря. Като организация с такъв голям мащаб и с, предполагам, активно търсене на кадри, имате ли механизми и политики, с които успявате да задържите и да мотивирате служителите в компанията на Домейн Менада? Да, това е наш много основен, бих казал, стратегически приоритет. Да работим в посока на това да подобряваме условията си на работа и да съдържаме колегите, които работят при нас. Като при нас постигането отмятането на една задача и след това постигането на заложените цели не приключваме само с това. Това не е основното. Много, разбира се, важно е, но също много важно за нас е хората в екипа ни да се чувстват ценени, уважавани. И това е причината вече няколко години периодично да правим проучване на удовлетвореността сред нашите колеги. Това са ни проучвания, в които всеки може честно, откровено да си сподели как се чувства, да сподели обратна връзка, което пък ни позволява след това, анализирайки резултатите, да предприемем действия, с които да направим живота в Домейн Менада още по-хубав. Отделно от това пък имаме и социална политика, която бих казала е на много високо ниво. Бих изборила дори само част от допълнителните придобивки, които можем и които предлагаме, като започнем от стандартните ваучери за храна, допълнително здравно осигуряване, което при нас е изключително добър пакет. Минем през допълнителен платен отпуск за служителите спрямо стажа в компанията, финансова подкрепа при раждане на дете и приключим примерно с отбелязване на различни поводи, като 8 март, 1 юни, професионалния ни празник, Трифон Зарезан, семейно барбекю, коледно парти и още много други. Да, чудесно, че подхождате по този начин и успявате да накарате хората да се чувстват у дома си, тъй като все пак човек прекарва над 80% от времето си на работа и той трябва да се чувства удовлетворен и щастлив.